Здравейте, пичове, аз съм PJ, Кей просто Жоро и днес ще правим нов Survival. Jam Survival, ще се казва. И надявам се да ви хареса, нали? Ще бъде под 15 минути, защото имам правил само на клип до 15 минути. Мага, много ми лаги. Вие виждате как мазно ми зацепва. Сори, че виждате това. Поне е за хора под 4 години. Вие сте над 4, защото сте почуя. Та надявам се ви хареса моя ченел. И просто супер ме е кеф да снимам, надявам се и вас да ви е кеф докато ме гледате. Просто всеки един абонат е ценен за мен и вие сте супер яки, като се абонирате. Не, вие без това сте си яки, вижте как се базика малко. Опа, само X-Ray съм сложил, нищо повече. Това вас не ви засяга. Не ви пука, просто седите и гледате. Те ще ги отберете. Ще поседим малко на писво, защото не искам храната ми да се хъби докато такова. Само за една вечер, докато се развием горе, докато се направим хаос. Клипа помери го. То ние първоначално ще почнем с къщодупка, да? Мага. Виждате, не съм килаура. Аре бе. Събрахме 11 пържоли, супер. И сега тук викам да направим една къщодупка. Що е най-якото място за сега. Тук. Ще го купая с дървената кирка, так му да събера малко камък, защото тя е напълно безполезна. Като имам стол. Аз смятам да направя ето толкова. Така. Бавно ще стане. Ще го купая с така, защото не искам да схъби времето от клипа, защото нали трябва да е малък. Добре, но така ще бъде малка. Тук 2 блока разширяваме. И тук, опа, 2 блока. Мъга. Добре, ще спра с това мъга, защото дразнищо. Казвам се Георги, се личи. На 11 години съм, така Пловдив. Нали? Надявам се да ви скефа. Надявам се, но явно няма, защото аз нали съм някакво супер малко задръстено лапе, който съм надял да има поне 5 абоната. Да не говоря така, защото може да станете повече и може тогава аз да се гърна, защото няма да съм очаквал толкова. Нали имаме друг ченел, в който ще качвам него. Той е Gaming Obor. Може да се абонирате за него. Също. Това дърво е, тук ще го сложа така за врата. Мага! Не, сори, пак. Добре, сега ще го щупа, защото явно няма да стане. Имаме пръчки и ще сложим да направим точки. Аз съм. Пишат ми по скайп, че ще ползвам за малко. Тук сме отново. Тук да сложим 2. И тук и пак ми драскат. Какъвто ми къдаме. Най-рата заедно тебе, защото си доста симпатично. Айма! Коза!
Да, ти си коза точно. Тайм овце! Супер хора! Ей, това е живота. Ей, това е живота. Ей, това е живота. Ей, това е живота. Ето това е живота. Ето го. Ето го. Умари. И тебе те искам. И етикът за последно. Тук екстрем избавям. Той ще запуша тази вода. Ей сега. След малко с каблстон. Пуф. Сега да събера и това дърво и да почвам да правя яки неща. Да. Мъга. Някой използва асансьора точно сега. В 8 стента, да. Хората отиват на работа. И тук ще сложим една фурна, която ще направим в крафта, защото няма как по друг начин. Освен ако бяхме на 1.8, може да направим стонката. Тъй да си изпечем храната. Тук къде ще оставим един чест е тук. И в него ще сложим разни глупости, къде е така. Да се направим да легло. Ще да кажа дърво. Мъга, то така справил карпите, аз не знам. Тъй леглото ние ще седи. Ей тук, макар че аз обичам да седя в десни пространства, ще се базикам. Ей тук ще направим една дупка, спешили за леглото. You can sleep on your night, и то скоро става. Да гледам. Ей тук да дойдем да вземем малко стъкла. Да направим стъкла, да ги изпечем. Те ще направим стъкла по този начин. Ако има някой, който не знае случайно. Упс. Още чакайте ако сметна. Абе, ще вземем още. Мага. Забих за малко аз. Това ще го фърлям в едното, защото няма да ми трябва. Тук да си направим един спам пълни вътре в къща, ама то като легнем ще се направи автоматично. Да си направим една малка врата. Това беше комично. Да. Тъй този клип става около 8 минутки. Браво него, успех пиче, продължава се така. Ще купая така малко за камък. Да, и ще ми излезе. Късив дърт. Тук му се спеклите, да. И ще сложим... Не сега. Ще направим едни вторичове.
Ще ги сложим тук надолу. Така. Така, да гледам, че е време за сън. Аре да равим разпием. То очаквайте по 1-2 клипа на седмица. Толкова ще са, няма да са опа. Повече, защото няма смисъл мързиме да ги обработвам доста време. Се чака и не мога да играя през това време, защото такова много ми лагва, защото компът ми е мега слаб. И дори има така игра, която не много натоварваща Minecraft, ми лагва. Опс, слушаме един точ. Вече направихме стак, защото виждам, че ми се стакват на друго място. Е, да направим стак 32 и се качвам нагоре. Това ще намеря айрон по-надолу. Емералди, о мага, това е... Хора, този си взе емералди, защото так... Емералди почти не се намират, а те са толкова... Мага. Добре. Тук намерихме кол, който може да го вземем, нали сме peaceful. Няма нищо, тук така, което да ни притеснява. Направихме малко повече от стак 32. Убивам този кол и там имаше един малък айрон, там 4 или колко айрон, не, 8. 4 плюс 4 е и тоя. И се качваме нагоре, защото просто вече кирката ще свърши. А по ние не искаме да си хабим кабела, за да си направим друга. Добре, няма да вземем това копъл. Омага. Сори за това. Омага. Супер, нещастно. Но аз пак се го повтарям, защото съм си геойки все пак. Добре, трябва да се инсталирам мода на една да бъда секси. Не. Както е. Ето тук мога да взема и този айрон. Аз в принцип не копая така, когато копая надолу, ама се прави изключение. За то се прави точно. Клипа стана 12 минути, тъй като се кача горе веднага ги слагам те да се печат и спирам клипа, защото вече няма да успея да го кача. Трябва да го режа. И кирките ни свърши, тъй че ще се качваме. После ще го вземем. Айде, качвай се по-бързо. 16! Всичко се стаква на 16. Добре. Еми така хора, мисля това да е за този клип. Добре се оцелахме. За сега. Дължен от мен и до скоро.